Човек, крава, имаш твой съквартирант. Имаш твой приятел в къщата за вечни времена. Да. Не да ти е приятел в къщата, не дей. После да почваш да развеждаш с нея. Други крави. Не. Изнудвач. Ага, нямаш място в инвентарите. Човек, аз съм го гледал, знаеш ли го този ютубър Босайде? Той играе на този мод и е кръстил поредицата си на този мод Magic Survival. Знаеш ли го това? Не, Magic Survival. Е кръстил поредицата и играе на този мод. И там отива в някакви кули човек и там има милиони честове в тази кула. На всеки етаж има по 2 или 1 чест. На почти всички кули най-накрая на най-горния етаж има един бос. И Босайди е играл срещу него и умрял 3000 пъти и си изгуби всички тя айтами. Знаеш ли? Смачкайте лайка!